Ес! Знака! Здравейте, потребители от Бобоксином, аз съм Знака и това е 8 епизод, 4 сезон на Minecraft Ерони. Много бързо говоря, не базикам се, не говоря бързо. И тук с мен са Билю, Любо, обърках се. Манрос, Фросман и Айплид. Дъплей, обърках се. Айплид. Няма значение. Тъй, и виждате, че съм с тех чарпак. Ще ме питат, че сега какъв е тех чарпак. Ами не знам какъв е. Да ви кажа, аз не му знам заглавието. Обаче, имам една лоша новина. А така. Не, дъплей не са. Не, диаманти. Успокойте се, дъплей не са еднакъв. Проблема е друг. Проблема е, че без исках си изтрих модовете и както виждате, изчезна всичко. Сега би трябвало да си ги инстална наново, обаче съм мързел да ги търся. Пък и дъплей не са и на Apple. Пак аз. Тъй, и нищо. Сега се радвайте поне на тех чарпака, ще я караме без модове, малко така по-чикирики. Обаче сме на писал, зато и запускаме на норма. Хард. Абе, я мокни. И, сега кой ще правим? Хисириамия. Да, това е Манрост Ф, т.е. Фросма. Ох, няма овце тук, бе. И, добре. Не знам, е много грозно. Много хора ме питаха, що не съм правил клипове. Еми, представете се. Цели игра Team Fortress. Топа голямото не правя на клипове. От два дена не съм качил клип и вече що не правиш клипове. Еми, съжалявам, а не съм длъжен всеки ден да качвам. Сещате ли са тази? А така как ангажирвате момчето? Все пак прави. А той е бедничко. Все пак прави кариера на твач. А да, питайте кога ще качи следващия епизод. Следващия епизод? Няма да е скоро, не ги казва, ако ще има следващия епизод. Ага, с изненадата. Само аз знам, ако ще има следващия епизод. Да, и хората пребаха работата. Особено Фросман, сега ще дигна. Фросман, нали знаеш, че в момента ще изпиши един надпис, Фросман е голяма путка и ще покаям как... Ще покаям една снимка, направена от химито. Дето се натискаш някакво момче. А така... Да, забрави, че аз съм такова, бе. Забрави, че аз съм хостер. Да, бе. Как да дете... Как да не ти затвори човек, бе? Толкова си сладък. Тъй. И затворяхме на Фросман. И сега, понеже съм на креатив, сега спирам. И трябва да се убера дините. Така, и някой ми звъни да видим кой е. Така. Ще му звънна аз, да му дигне. Чакайте да му напиша на Любо, защото е Любо. О, Любо, ако правиш? Нищо. Абе, Фросман голям гей, бе, направо. Абе, ти що не го отсказ, брадвите ми. А, и между другото сега, ако си мислите, че това е Minecraft Iron и тех чарпака, не е Minecraft Iron и тех чарпака. Смисъл, ако искате, между другото, може да се пусна и сега след малко с него. Само ти, да... И ти имаш за Iron и тех чарпак ли, бе? Да, бе, аз го правя от няколко месеца вече. Ай, сега малък sneak peek, само да не съм го изстрил. Изстрил съм го, съжалявам. Тоест не съм го изтрил ми, не ми в тех чарпак папката. И тук долу някакво много тъмно, защо ли? Защото brightness съм и малък. А, сега пак стана много светло. И този епизод общо взето ще бъде нещо насрано, като размисли и
Нещо повече. Знам, държа се като пълен идиот. Не се смея да гъс. Не чек, тук някакви араби танцуват кичек. Араби танцуват кичек. Ти мога базикаш бе, човек. Араби танцуват кичек. Вау. Модата на века. Арабите се разтанцуваха. Ох, майко. Араби танцуват кичек. И сега ще кажете, що говори с Любо, нали не са понасяте ме. Кой да го правя? Вижте го кафе. Мизерни. Как да не говоря с него, човек? Вижте го смеса като олигофрен. Кво очаквате? Шите, че... Стига, малко по-тикичко. Поне, като се смееш. Така. Кво да изхвърда? Ето стухва, защото една тухва. Ей, майка ти дай, ба. Тей. Ти са луден, планкс. Чакай, на къде тръгна? Ей, аз не мога се ориентирам с този тих чарпак. И нали главно исках това да ви кажа, че с този тих чарпак ще съм. Да, сега ще кажа, че и бахте работа, правиш видео само да кажеш, че играеш тих чарпак. Любов, я кажа, какво правят арабите. Играят кичек. Не, те по-скоро диско играят, ама да пле ми каза, че го, играят кичек според ни. Не говори за да пле. Дали са ни пак. А, то ти ротен флеш, бе. И ти ротен флеш. Ай, майко. Кой ти? Разноцветна вълна. Аз съм забрал всичко така. Тя е спусна музичка. Така. Любо, че ви кажеш, добре ма чуваш? Давай. Не съм като някой гей. Само не ми казвай, че съм. Много ти е смешно. Направо. Съпукам ми от смях. Айде да ми кажеш като минат 5 минути, а? Какво е? След 5 минути ми съобщи, че са минали 5 минути. Добре. Ти прозвуча. Значи като стане 23 и... А, да, 40... с Optifine мод съм, да. 43. Забрах да ви кажа. Няма значение. Я натисни контрола и лицето. За ко? А, знам кой ще стане, чакай. Уу, бах ти доближаването. Та е идеално, пускаш се X-ray, приближаваш и... Да, само дед нямам X-ray. Ай, е, сега. Малко ще подреда тук, в честа, работите. Ти кой? Sandstone. Това е кол. Еми, супер. Я да им ще имам ли кокошка вкъщи? Не. Също ще изчакам малко да се спавнат монстъри и тогава ще лигна да спя. А, шит, как се прекарах. Дори Билю ще го потвърди. Билю, звучи тъпичко. Бил. Не, аз всъщност съм Ойбю. Ойбю. Нещо с такова. Ай, типе. Пазикаш ме. О, виждам нещо там. Овца. Ти си... Аканз. Какво съм аз? Аканз. Аканз. Си едно някой са една кенза в Аканз. Я да видим да плекаги. Ялбъд. Това е мани шо. А, ето там виждам един мизерник. Деца е спално. И нашата задача е да го ликвидираме. Ела ме тука, бе. Ей, нуб грозен. Аз когато съм трепал такива като тебе, беше лято. Аз мисля да направя клипче как да се направи пръчка в Майнкрафт.
Но да се сещаш, че ще изглеждаш като олигофрен. Знаеш ли кой ми даде идеята? Фросман. Ние дъпли. А. Кой друг бе? Не, защото тут някой олигофрен трябва. Уууу, чакай. Майни са от така бе, гуйно. Мамичката ти да е ба. О, насрах ли тебе, лайно? Това ако не е... А това... това омага. Това ако не е ендармен, любо е... Айде да не кажам кога. Сега ще се сложа една тиква на главата. О, фък! Умре ли? Да.